От света, Израел нанесе няколко удара през изминалата нощ близо до международното летище на Бейрут. Целта на атаката са филиали на финансова групировка, свързана с Хизбула. Само минути преди експлозиите, няколко самолета са кацнали на летището, единият от Дубай. Няма данни за загинали и пострадали. Ударите идват след като Израел нареди незабавна евакуация в ливанската столица заради предстоящи атаки срещу обекти, свързани с финансовите операции на Хизбула. Вчера при удари над Ливан, израелската армия порази централата на разузнаването на ливанската шиитска групировка.